tek dokument o planu prema
подобно на Него, ще се съедини и чрез възкресение, подобно на Него. Като знаем това, че нашето старо естество бе разпнато с Него, за да се унищожи, за да се унищожи тялото на греха, да не робуваме вече на греха, защото който умрял за греха, той е оправдан. Оправдан от исковете му. От това, което греха иска, като от последствие. Но ако сме умрели в Христа, вярваме, че ще живеем с Него, знайки, че Христос, като беше възкресен от мъртвите, не умира вече. Смъртта няма вече власт в Него. Защото смъртта, с която умря, с нея Той умря за греха веднъж за винаги. А животът, който живее, живее го за Бога. Така и вие, считайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога, в Христа Исуса и тъй, да не царува греха във вашето смъртно тяло, да не се покорявате на неговите страсти. Нито предавайте телесните си части като оръдие на неправда, но предоставайте себе си на Бога като оживели от мъртви и телесните си части на Бога като оръдие на правда, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закона под благодата. Тогава какво? Да грешим ли, защото не сме под закона под благодата? Да не бъдете. Не знаете ли, че на когото предавате себе си, като послушни и слуги, слуги сте на онзи, на когото се покорявате? Било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Но благодарение на Бога, вие, които бяхте слуги на греха, се покорихте от сърце на онзи вид учение, в който бяхте обучени. И освободени от греха, станахте слуги на правда. По-човешки говоря, поради немощта на нашето естество. И така, както предавахте телесните си части като слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззакони, така сега предавайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Защото, когато бяхте слуги на греха, не бяхте освободени от правдата. Какъв плод имахте тогава от тези неща? Неща, за които сега се срамувам, защото краят им е смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, че отивате към святост, на която край е вечен живот. Защото заплатата за греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Бог. Да се помним. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че ни събрали и тази вечер да ви чаква молитва, да я вярваме на Твоето обещание, че където два, мали и три, да събрали Твоето име и си ме до нас. Затова Те молим и смили се за нас, ние сме човеци, живеем в един грешен свят, съгрешаваме с мисли, с думи, с поведение. Ние Те молим, Господи, да простиш всички на всички, които сме на това място, каквото се грешихме и пред тази седмица. Молим Ти за нашите поклонни родни, помилвай ги Господ, смири се за тях, привлечи ги към себе си. Молим Ти за ония, които са тежко болни. Молим Ти за Йосиф, Господи, и за неговите родни. Помилвай Йосиф и върни го смърт пред живота. Помилвай го и изцели го, Господи, възстанови. Лявата око, лявата ръка и левия. Моля Те, извърши чудо на изцеление в живота на Йосиф, за да се утвърдат във вярата. Майка му, сестра му, съпругата му, родините на съпругата му. Господи, извърши това чудо, за да се прослави името Ти, защото нашия Бог е Бог, който върши чудеса.
Слава да бъде на името ти, молим ти, Господи, за тия, които са в отеснение, за Йонка, молим ти за Христина, за Цецка, молим ти за тия наши сънародници, които са в чужбина и са в отеснение, молим ти за Здравка, молим ти за Промяна, за Михаел, за Тодор, молим ти за Никола, за Русица и дома им, молим ти за Николай, Господи и Диана, за целият дом и трите им дечица, молим ти за всички други наши сънародници, които са по целия свят, които са родени в България, живеят в Израел, благослови ги, помилвай ги, пази ги, Господи. Молим те за нашите сънародници, които се пръснаха в Америка, в Канада, за Райна, за Сашка, за Яни и за други, за Саша, за Олга, които са в Канада. Господи, помилвай ги, пази ги и помагай там, в далечната страна, защото си казал, че ти се грижи за странниците, пръснати по целия свят. Молим ти за мир в София, за мир в България. Молим ти за мир в Йерусалим, мир в Тел-Авив, мир в Яфо, мир в Израел. Молим ти за мир в Сирия, Господи. Загиват наши брати и сестри християни. Ето разпръснат ти се по целия свят. Молим ти за мир в Украина. Молим ти за мир в Русия. Слава да бъде името ти, опази границите на България от терористи. Господи, страшно е това, което е станало в Анкара, вече 200 души избити и може би 1000 ранени. Ние те молим да смамреш, да разкриеш, да дадеш мъдрост на управниците да парализират дейността на терористите. Амин. Господи, не допускай това да става в България и сега. Вели се за нас, благослови Хилда и Зелма. Господи, помилвай ги техното пребиване в България за благословение на целия им дом и род. Молим те за техния, Господи, за сина на Зелма, който и брат на Хилда. Подари му, Господи, вяра, защото вярата е дар от Бога. Всички видения, сънища, откровения са Твои, всички обстоятелства са Твои, и те молим да помилваш и неговата съпруга, и нейните роднини, и нейните близки. Господи, прослави се в живота на Йосиф. Слава да бъде името Ти. Благослови това наше събиране. Дай ти благодар за говорене, благодар за слушане, благодар за молитва. И ти действай между нас, души святи, със силата на изцелението в Исусовото име. Господи, мили се за Твоя народ, слава да бъде името ти. Благодарим ти, молим ти за Владимир и брат му, помилвай ги, благослови ги, освободи ги, разбърши ги. Господи, молим ти за Йонка, помилвай я, Господи, дай мир душата и здраве на костите и най-вече на духа, мир на душата и на духа. Господи, помилвай я, мило, Господи, за брат Димчо, за Светлин, за Екени, за Владимир, Господи, молите да ги опазиш от проблемите там в работата и не само те, но всички християни. Да ги обадиш от кръждаващото ги среда от атеисти и антихристи, които се опитват да ги злепоставят, да ги клеветят, да ги хулят. Дай им твърдост да устояват, за да наследят преголемите обещания, които ти си обещал на всички нас. Благослови брат Плавен, Страдневе и нейния дом, и децата им и внуците им. Благослови брат Иван, сестра Мария и техния дом, да има мир в този дом. Молим ти за брат Коста, Господи, помилвай му и неговия дом. Молим ти за неговата тъща, тя ми се обажда през ден. Молим ти, Господи, дай мир в нейната душа.
Господи, викаме сега към Тебе това събрание, чуй молитвата ни за Петя. Ето сестрата Милушка майки стои пред нас и брат Георги, ние те молим за това момиче, да го допуснеш, да го развържеш, да му дадеш вяра, да му дадеш видение, откровение, сън, да го привлечеш към себе си, да познае истината, че ни много, много, много я обичат. Господи, смили се за нея, говори директно да се обърне към теб, да настане вече живот. Благослови сестра Ана и нейния дом и подари покаяне. Благослови сестра Мария, молим те и за нея, нейните родини, дъщеря и за дъщеря и за зети, доведи го до покаяние и цели. Тялото му, Господи, помилуй го. Милост, Господи, за брат Виктор, бъди с него, бъди с целият дом и род, за брат Валери, благослови го, помилвай го, молим те, Господи. Смили се за Стайко и цери го и помилвай го, Господи. Мило за сестра Цецка и нейния дом, мило за сестра Ваня, за Иванка и дъщеря и най-пълна победа и пълно царение в дома и слава да бъде името ти. Помилвай ни, молим те за Морчето, за Дора. Благодарим ти, че я освобождаваш и изцеляваш от тия проблеми, които имаше. Моля те да ни цариш съвършено и да ни съвършено и съвършено разно. Господи, благослови Панчо и неговия дом. Родниците му привличи към себе си. Милост, Господи, за сестра Станка и дома и семейството и всички да бъдат в кошарата ти. За брат Иво, съпругата, дъщеря му и целия му дом и род. Моля те и накрая за брат Данчо. Слади с него и ръководи го. Милост за брат Панталей, за Теменушки и Христо. Дай мир и радост и в техния дом. Моля те, когато всички благославяш, помни си за мене, Господи, и мене грешника ми. Помилвай ме, благослови. Благодаря ти за силите и здравето, което ми даваш. Кажи ми да не се отклонявам нито на лаво, нито за дясно и да опазя вярата до край. Слава да бъде името ти, поклон за Твоето свято име, свята Троица. Сега те молим, Исусе, бъди с нас в умовете ни, сърцата ни, чрез Твоето Слово, чрез Твоите хубави селски песни, да пявай ни ги сутри, когато се събудиме, когато сме утеснени и души святи, утешавай ни утешително, оживявай ни живот, горящи и святи души, слава да бъде името ти, в името на Отца, Син и Святия Дух. Един Бог в три лица, молим и просим всичко това. Амин. Амин от Тебе. Там виждам един мъж към свет и дей, с такава като руските ушанки, пуснати върху ушите е пусната и растей лети във въздух. Е така просто легнал е във въздух с разперени ръце и лети над земята. За сестра Ваня, виждам двама войници и дъщеря и двама войници с шапки на главите и са кръстосали два щика. Гледат те един друг и са кръстосали два щика. Ами пасат те двама войници. Пасат, ами тебе и дъщеря. Брат Иван, виждам една конница, която лети през полето и водача на конницата носи един байрак знаме, което се бе победа. Брат Иван се моли, много се моли, това е конница. На времето на Вие аз съм ви казвал, че Господ ми показа различни деноминации, различни родове войски. Дали, методистите са лична артилерия, православните са пехота, католиците са медицински такива войски.
какви бяха тия? 50-те танкисти, а Божия църква кавалерия. И брат Иван от кавалерия. И за Петя. Значи виждам едно малко 3-годишно момиченце в светли, направо казано, бели дрехи. И един мъж, виждам мъжка ръка да го държи и да го води. С черна коса, така с плитчици пуснати. Не знам, така ми се дава, дали е така. Трябва да се върне на тая възраст, да бъде чиста и невинна, както е била на тази възраст. А дали е така? Да се промени. Да, едно може да означава, в духовния свят тя е жива и още нищо не разбира. И затова не я укорявайте и не се сърдете, само и обичайте. За тия наши родини, които не вярват, само ги обичайте. И тук се обръщам към тия, които имат зетове, снахи, включително и към моята сестра, след като дъщерята или синът ти се ожени, те стават едно. И неговата съпруга е твоя дъщеря. Твоя дъщеря и нейната на синът ти съпруга е твой син. И така се отнася. Като към син, към дъщеря. И тогава нещата се променят. Обичате ги като сини и дъщеря, те са едно вече. И дори да им се скарате, те усещат, когато човек му се кара за това, че го обича. Дори той усеща. А когато не ги искате, нали, се кървите, не искат снахите, не искат тъщите зетовете, защото са ги отраднали децата, не са ги отраднали. Напротив, вие сте се придобили, сте придобили още един син или още една дъщеря. И като гледате с любов към тях, рано или късно те ще усетят любовта. И нещата ще се променят. А не става с приказ, ти ще се карате. Само ти, така ти, така ти ми отнеси сина, ти ми от мами дъщеря ти и така. Но да се върнем върху слово. Трябва да бъдем мъртви за греха и да оживеем за Христа. Когато се кръстихме, кръщенето означава, че ние сме умрели вече за греха. Защото умреният човек не може да греши. Не може да греши. Умрел човек може да греши. Не може. Носа му. За съжаление обаче, идва някакъв празник сега, Хелоин, това да ми го преведете, Хел, какво означава? Ада. Деца на Ада. Да. И си облекнали дрехи, тук с кости, черепи, нали? Какво представляват? Тия хора искат да кажат на другите, че те са мъртъвци. И така празнуват мъртвците. Те са духовни мъртвци. Защо? Защото са в греха и са затънали в греха. И са мъртви за Бога. Те трябва да умрат за смъртта. И тая смърт изобщо да не я споменават и да възкръснат за живот. И да се обличат в такива дрехи, които показват живот, а не смърт. Но за съжаление това е модерно и залива целия свят. И това е работа на дявола, защото дявола иска. Неговата главна задача е да засели Ада с повече и повече души. Да напълни Ада с повече души. Бог също, това го казва един американски пастир, задачата на Бога е да напълни небето с повече души. И така Христос се бори, повече хора отидат в небето, дявола се бори, повече да отидат в Ада. И така тая война продължава в Вселената и ние трябва да се определим на къде пътуваме. Къде летим? За къде летим? За небето или за Ада? И тук ни казва какво трябва да правим. След като сме се кръстили, ние сме в завет с Бога. И трябва да станем мъртви за греха.
Разбира се, ние носиме едно клеещо, казва апостол Павел, тяло, което клее по измамителни страсти. И лукавия го лъже. Тия страсти ще имаш щастие, ще имаш голямо блаженство, ще бъдеш блажен. Надявам се, че ще ми повярвате, защото на едно Възкресение Христово, стаята ми се освети, и аз видях една чудно красива жена и Господ Исус Христос да стои до нея и той се влява в нея. Но това, което съм изживял тази нощ, не се сравнява с никакво щастие, блаженство или каквото ще. От темето на главата ми до петите, до краката ми минаваше една сила, но тая сила после посети баща ми и той ми каза една благиня, благиня ме изпълва. Какво е това? Това е Божието присъствие и Божието блаженство. Това състояние ще пребъдва цяла вечност заедно с ангелите и с Христос в Неговото присъствие. Защото това блаженство ще огрява всички, които са около Него. Другото е вече нужда. Е и да се избират хората, да се избира всеки кой къде иска да отиде. Дали има вечно блаженство, или има вечен ужас. Но да стигнеш до това вечно блаженство, трябва да умреш за греха. И когато ти предлагат и те изкушава греха, да кажа, мъртъв съм за тая работа. Не мога да греша. Защо? Не мога, защото съм умрал. Един ден ме извикаха в работата и казват, разпиши се на тази ведомост, тук ти подарява 50 лева. Викам на касира, защо? Това ми дава тия 50 лева. Вика, тук е една младежка бригада, младежка рационализаторска бригада, са отпуснали, вика, от Министерство на машиностроенето, 30 000 лева и директорите направиха един списък и ти си бригадир на тази бригада и трябва да и разделиха парите и мен ме турнаха трябва на този списък. Викам, а другите дядове, директорите. Директорите си имат по 5 хиляди, по 10 хиляди. Викам, няма да се разпиш. Как така? Няма, защото аз съм мъртъв за греха. Ама, чакаме човек, стой тук, бе. Голът ли те беги, дават ли ти взимай, бе. Абе, взимай, бе, човек, взимай. И доха шефовете си. Айде, добре, бе, в другата бригада ще дадем повече. Сега ведомостта е написана сега. 50 лева само, все пак са пари, като имате преди, че една добра заплата по това време беше 200 лева. Значи една четвърто заплата. Няма да взема парите. Ядосаха се, един от шефовете вика. Вика, защо? А защото аз съм умрял за греха и не мога да върша без закон. Ама как така, бе, няма да умреш? А ако взема парите, ще умра. Ще умра, ще се върна към смъртта. Абе да умреш чрез при това небесен отец. Викам, слава Богу, там да отида, да не отида при вашия отец. Слава на Бога да отида там. И ме натиска да взема пари. Абе, вземи тога да оправим, а ме да му оставим. Иначе ще ти се корави хляба. Към добре, нека се корави, сега ми корабта. Си права по пара на корабта. И се моля, Господи, да взема ли тия пари? Ако ги вземеш, с тия пари ще ти купат погребална куче. И където е сега Уникредит банк, тая големата на Света Неделя, нали има една голема? Там имаше една църква, православна. И аз минавам от там, така пътувах към Петицата и оттам минавам. И гледам наредени курчези там, пред църквата, пред една хватали и казвам, колко строя един курче? Ме зависи, вика, те са зависи там на ливото. Качеството на материала, ама средно колко? Средно 50 лева. Значи ясно е как ти да взема ли парите? Няма да ги взема. Страшна война се надигна за това, че не съм вземал тия 50 лева. Ама страшна война. Ще ги вземе, че ти се вкорави. Не да се вкорави хляба, да става каквото иска. И край вече аз разбрах какво се направи, те са ме разписали. Мен са ме подписали, са ме дали, са прибрали пари. И са приключили ведомостта. Но понекога
може да бъдем изправени пред такива изпитания. Ели греха, ели Христос. Ели греха. Но това са древни работа, не са древни. Не са древни. Има един артист в Народния театър и така той и напечати книгата По пътя към Исуса, занимаваше се с печатарска работа, защото беше го уволнили от Народния театър и му казват, там ако там една роля, в която трябва да играе някакъв просен, който отива в църквата, влиза вътре в църквата, влиза един богатач и го дава и казва, ще ти дам 1000 лева, обаче трябва да кажеш да похулиш Исус Христос, да похулиш Бога. И той казва, аз тази роля не мога да съм. А не бе, това е роля, бе, това ли си ти? Ама няма да играя. Няма да играя. Аз тази роля няма да играя. Дай тази роля. А ти чуваш ли си, бе, ти не разбираш ли, че това е роля, бе, това ли си ти, бе, човек? Няма да играя. Уволняват от Народния театър и той се занимаваше. Но това беше преди промени. Но след промените го върнаха в Народния театър и той играше някаква главна роля там на Достоевски, не си спомням някаква пьеса. И ме покани, ако иска някой от нас, защото знаете, Достоевски е християнин, писал е за греха и за тия неща. Така че в нашия живот, че дойдат изпитания, ние трябва да бъдем твърди, защото Исус казва, да го казвам, а с твърдостта си ще придобиете души. С твърдостта си ще придобиете души. Твърдо! И какво става? Целият елит на завода на Стърхнаха срещу мен. Веднага едно писмо до тоя Стопанския съвет, бе трябвало да бъде уволнен. Защо? Защото е християнин. Шефа на там на Райчо Кара Василе си казваше на проф. Комитета казва, добре бе, кога той е християнин, може да ми е мюсюлманин, бе, какво значение, дали си гледа работа? Не може. Точно тогава в този момент дойде, аз едно бивш партизанин и казва, къде се намира прототипния участък? Викам, аз отивам там, вървете с мен, кого търсите? Некои си вика Петър Вера, викам, аз съм Петър. А, така е, аз от това отивам. За кого ме търси? Стеги багажа, след няколко дни заминаваме за Чили. Викам, какво Чили е тук, тия ще ви изядат? Има предложение на партийното ръководство да ме уволнат. А, ще те уволнат. Няма да стане. Ядоса се взема, отвори кухарчето, чети заповед на министъра на машиностроене. Петър Велев да замине за Чили. Тая заповед ще дойде, вика при този директор и той ще позерува на министъра и ти ще замине. Ма вика, кой ме е предложил? Аз. Ма вие не ме познавате. Ама какво като не те познава? Какво като не те познава? Знаеш ли какви неща става? На изложбата в Лондон един техник не може да пусне нито една машина. И ние го пинаме, човече, ти техник ли си? Техник съм. И къв техник си? Ами зъботехник. Ама как зъботехник, вика, ще пуснеш друго, фрезове, фрези, електрокари, електрокари. Зъботехник, човек. И затова се вади на твоя кадровик и го питам. Абе, тук имаме едни мотокари, електрокари, обаче са закъсали, ние сме от Търговска палата, прати ли някой техник да ги оправи? Кой най-добре ще се справи с тази работа? Абе, вика има един Петър Велев, кой ще свърши работа. Може ли трите имена? Може. Петър Иванов Бел. Взимам аз трите имена, отивам при министъра и го казвам. Този човек искам да дойде с мен. Той е го искам. Не да ви пращате по заслуги. Това е причината, аз те предложих и ти замисли. И сега има един барел в
Котел, който разпространява нашите записи на цяла там Северна България, има такава кабелна телевизия, и ме покани, отидах от тях, покани ме от дома, седнахме на вечеря и кой каза. Пай Петре, имам един въпрос, обаче искам да бъдеш искрен, да кажеш ли. Моля те да кажеш ли, ти не си ли служител на Държавна сигурност? А се бавил какви ги говорим. Каква Държавна сигурност ме ме влачат от държавата? 4-5 пъти са ме разкарвали да ме заплащат, ще ме пратят за хора, че ще ме ликвидират. Каква държава си? Ма не може ти да ходиш в Чили по това време. Може, бай. Може, как? Като каже Бог. Нека чуя всички останали, защото постоянно говорят, не може някой да отида в чужбина и да не е агент и да не е свързан. Може, може. Ето, аз не съм никакъв агент на никого, но ходих и в Чили, в Египет, в Израел, ходих. Защо? Защото Бог казва. Защото Бог казва. Кога? Когато устоиш. Когато устоиш. И тия, които бяха предложили от партийното бюро на Гаволна, като се върнат, връщам, дали аз съм ви казал и това, но веднага ме извикали там в Налово, дирекция на милицията тогава, а бе тук има долу против тебе, че ти ще пътуваш за Чили и че ти си американски шпион и ще избегаш в Америка. Абе, какъв американски шпион? Абе, какви глупости пишат ти? Ще се върнеш ли като е да си върчили? Ами ще се върна, викам, се върнеш от долу да се обада, че съм се върнал. Какво ще правя, че там? Аз никого не познавам. Какво ще правя? Абе, така пишат. И като се връщам, човекът, който ги е писал тия работи, ми пише, ме среща на портала в завода и аз казвам, ето ме, англо-американския шпион и се върна. Не останах в Америка, както вие си го бъдях. Вика, ти имаш някой голем човек, който ти помага. И имам. И сигурно някой министър. По-голем от министър. Е по-голем от министър, само друга режим. И от него е по-голем. Няма по-голем от министър. Има. Има по-голем от министър. Абе няма бе. Абе има бе. И по едно време той... да бе. Има. Тогава прежде. Аз тогава ще има един който. А не щеш ли, наскоро след това, има един заместник министър. Вижте Господ как ги нарежда, защо. Заместник министър и ми вика, здравей Петър. Викам, здравей, здравей, аз ще ви познавам. Ами как да ме познавам, я го гледам. Гледам го аз, като плавен, един грамаден, широкоплещен. Към не ви познавам съжалявам. Ма сигурен си се, ма сигурен си. Абе ти в 8 клас, къде си учил? В първо един. Първо един, но там, с кой си деше един чин? Абе викам се едно слабо момче, такова гърчево, с учила. И ние викам, излизаме, търчиме между частията, биеме се, тава литаме топка. А той и си един начин, нали, учи там езици. Е, вика, това момче, вика, съм аз. А как се казваше, помниш как се казваше това момче? Вика, помниш, защото беше интересно ли? Славейко Павло. Еми, аз съм Славейко Павло. И тия гледат всички шефове си. Ами, той си има човеци, има министерство на държавата. Той има човеци. Имаме човеци и най-големия човешки син е нашия приятел. За това става тия неща. Но трябва да умреме за греха. А да умреме ли за греха? Какво ще се да стане повече на тия пенсионер? Ами, можеш и да си замира и сега да ме нема ми това. Да ме нема. Затова бъдете твърди, когато ви предлага дявола изкушение и съблада. Не ги искам. Не го искам. Сега знаете и аз сега на неделя. Сестра Ваня си имах разправи за тази каса. Аз съм чул глас, вярвам, че от небето. Аз ще ви снабдявам с всички нужди. Няма да събирате десятъци и няма да събирате тисници. Станали са като прошици по църквите. Дай, дай, дай.
Няма да се вери тази смисълка. Снабдявам. Казвам, 3 години с брат Лазар бехме в Центрум Груп. 60 лева на месец. 600. И той казва. 600. 600, извинявам. 600. Абе, бе, брат Петър, ме дай да събереме пари в църква. Няма да събираме никакви пари, аз вярвам Бога, бе, не ме занимавам. 2-3 дърма, и 2-300, не ме интересува. Ама ще ни отрежат, да ни отрежат, да ни отрежат. Идва 28-ми, отбазват ми се по телефон. От Испания ми се обажда, гледаме ви, пращаме ви, еди колко си там, долара, да ги обмените. Давам ги на брат Лазар, иди да ги обмениш. Обменява ги 600. Промисли Господ Лазар. На следващия месец пак ходи човек. Абе, дай да се верим. Абе, нема да се верим, бе. Това са 3 години. 3 години. Сега тук ни тръбват колко века? 1600 и колко? 1700. Да. 1700. Ама дай да се верим. Има ли ги сега си? Има ги. Дали са на лице? На лице си. Обажда се от Канада, праща ви 1000 лева. Обажда се една сестра, 350 лева за ремонт. Друг, обажда се и ги дава. Дава ги. Ама верен ли е Господ? Ама верен ли? Ама защо Господ не иска? Обади ми се една сестра да ви пита пред седмицата. Брат Петре, да даваме десятък. Това е твой проблем. Ако си дава оброк, ще си даваш средна данка, като си жива. Не съм дал оброк. Добре ли, защо не искаш да даваш десятък? Ами защото събират пари, по 3 пъти минават с дискуса и са си надъчили. Това ще бе на заплата. Жена му води женското събрание на заплата, сина му води валението на заплата и целият род е на заплата. И ние там с пенсионерите по 3 пъти минават с дискус. Е това кой е? Мъни, мъни, нали? А сребролюбието къде? Къде отиваме с това сребролюбие? Къде? Корен на всякакви измени. И тогава пълнозата се отръпва. А да ни ръководи Господ и да му имаш доверие, че Той ще промисли. Последния момент, но ще промисли. Има начин да промисли. Това е истина. Да се върнем на прочетеното слово. Ако се съединим с Христа, трябва да се съединим с Неговата смърт. Както много пъти брат Поличев казва, нали, защо Исус казва, не си помните за възкресението, а помните си за смъртта. Защото като умрем заедно с Него, ще възкърсе и заедно с Него ще царува. Ако помним Неговата смърт, и трябва да станем мъртви за греха. А ще дойдат изпитания, разберете на това. Това ти изпитания не е нещо странно, както апостол Яков. Странни неща се случват в живота на християните, които не се случват в живота на други човеки. Странни. И биваме подлагани на разни изпитания. И ние трябва да ги издържим тези изпитания. И тези изпитания не са само материални. Те са духовни. Изпитания, жени се, нали, сина ти, води едно момиче и това момиче ти става дъщеря. И ти трябва да приемеш според християнските закони по твоя дъщеря и да се гривиш за нея и да я обичаш. А пък ти другата младата трябва да приеме и да я приеме като майка. И така в България свекървите ги наричаха майки, майки. Обаче голема част от днешните снахи не смеят да наричат свекървата майка. Срам. Защо? Гордост. Гордост. И не го разбират това. Те не го разбират, че тя наистина им е майка. Защото те стават едно. Те стават едно. Така е също и с обратно, с синовете. Обикновено свекървите казват, тая ми завладя сина, аз съм го родила, аз съм го носила 9 месеца от родата, аз съм го кърмила и сам родел, нека да се тая и го завладя. Еми нема така, Господ казва. Ще остави човек баща си и майка си, залепи за жена. И ще стават една плът. Един човек. Те са един човек. Вам.
И трябва да се обичат. И тия светли начини на общение, на разделение трябва да стане. Аз го казах вече, един път го казах. И баща ми се жени втори път за втора жена, която отива при братчета да пита дали ще има деца и така. Какви деца ти има две деца? И деца бе няма деца. А това са децата на мъжа и на баща. Какво става? Като се ожени от тялото баща ми, те стават една плът. Неговите деца стават едни. И ако тя има си деца, пак той, нейните деца стават негови. И това трябва да се знае от християнството. Трябва така да се действа, а не да се... Това е мое умонение. Не може да ги тези. Ако искаме да бъдем истински християни. И тогава нещата върват. Тогава нещата благославят. Господ ни благославя. Когато вече сме умрели за Христа и сме престанали да ги живим, тук е записан исковете, нали, в съда има иск. Греха има иск от мен, че аз съм грешил. Обаче Господ казва, край с исковете, аз съм платил се. Аз съм платил. До тук, нека го чуят и други, които си казват, твоите грехове са много големи. Добре, големи са. Ама цената е платена. Знаете ли? Щом ние сме умрели и сме повярвали във възкресението на Исус, вече не можем и да умрем отново, освен при само един единствен случай, ако похулим святието. Или си самоубив, тогава умира. При тия случаи умира. При другите случаи извършили сме много времето. Отстъпили сме от гърба. Много големи, гнусни дела сме. Ще яде бой за те. За те ще яде бой, както сега бащата наказва сина или дъщерята, когато се решава против него. Сега има наказание. Но наказанията са както баща към сина. А не Бог към брак. Както мнозина християни си мисля, Бог ми е станал враг, Бог не ти е враг. Щом си била новороден и си бил новороден, Бог не ти е враг. Той те предупреждава само, че ще дадеш бой. И ще видиш през много наказания. Защо? Ами защото си извършил много грехове душо. И тия грехове имат последствия. И последствията трябва да ги изтърпиш. Ели пък има наследствена обремененост. Трябва пък да се отречеш. Трябва да се отречеш. Така, сестра Зелма, ще те помоля, нали, да ние иначе път говорихме по това въпрос, защото когато Пилат изнесе пред народа един леген и си избира цепи и казва, чистът от кръвта на този праведник, първосвещеника Каяфа подбуди народа, подбуди първенците и каза, нека кръвта му да бъде върху нас и чедата наша. И от тая клетва страда израелския народ. Разбрахте ли? Така. Сега ние трябва да го направим. Тя трябва да го направи. Сега. Седи по-близо. Когато Каяфа подбуди народа и първенците да каже, кръвта му да паде върху главите ни и главите на нашите деца, децата наши, тая клетва през летва евреи. Вие сте евреи. Така. Тая клетва ви през летва. И вие трябва да се откажете. И вие трябва да кажете. Повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Отричам се от клетвата на Каяфа. Отричам се от клетвата на Каяфа. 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 Каяфа.
Отричам се от клетвата на тия наши сънародници. Отричам се от клетвата на нашите сънародници. Които са казани. Които са казани. Кръвта му да бъде върху нас. Кръвта му да бъде върху нас. И децата наши. И децата наши. Аз приемам. Аз приемам. Че Исус Христос. Че Исус Христос. Е чакани от нас Месия. Е чакани от нас Месия. И неговата кръв. И неговата кръв. Е умилостивление. Е умилостивление. За моите грехове. За моите грехове. И на греховете на моя народ. И за греховете на моя народ. Проклятието да бъде унищожено. Проклятието да бъде унищожено. И заменено с благословение. И заменено от благословение. С благословение. Да, с благословение. Върху мен. Върху мен. И децата наши. И децата наши. И децата мои. И децата мои. Амин. Амин. Вярвай, че върху дъщерята и сина ти проклятието унищожено. Амин. Защото това проклятие ви е Господ. Амин. Йосиф има и син. А имаш още един син? Не, Йосиф има син. Има син Макси. Макси? Да. И ако имаш внук и правно край, край с проклятие. Амен. И да се оправят отношенията и с него. Да. Ще се молим ние за него. Да. Разбрали ли? Да. Ама повярвай, че е така. Че проклятието е унищожено. Защото ние миналия път говорихме. Заради един човек. Да. А там страда цялото човечество. Да. Заради един Хитлер, да. Цяла Германия. Да. Германия беше опустошена, 11 милиона жители. Да. Заради един Каяфа, не беше ли Каяфа? Каяфа, страда този народ. Да. И тие, които извикаха, и сега там ще питат, добре да ако евреите не беха казали кръвта му да бъде върху нас, или нямаше да бъде върху нас. Да. Нямаше. Обаче тъй на кръвта му да бъде върху нас и нашите деца. И сега пишат разни книги, лъжливи християни. Евреите не ми го казват. Това са го измислили християните. Абе не сме го, не са го измислили, тя не съм го измислил, то го пише тук в Библия. Да. Нали? Така е било. Така е било. И затова, ако имаме и други клетки, ние да сме клели нещо, или самата ти да си без да знаеш, да си клела Йосиф или Хилда, да си казала, абе, такъв един е да бъде. България е много сикъл. Тие знаете си. Ими, сигурно съм направила нещо. Отричам се, Господи. Отричам се, ако Господи. Ако нещо съм изговаряла, нека хлеба. Ако нещо съм изговаряла, неправилно. Отричам се, Господи. Отричам се, Господи. Замени ги с благословение. Замени ги с благословение. Амин. Амин. И така, вече в Христа Исуса ние сме възкръснали от мъртвите и смъртта няма вече власт над нас, както няма власт над нас. Смъртта няма власт, не бива да говорим и ние за смърт. Защото това не е смърт на християните, смърт е смърт, а атеистите заливяват. Те умират, защото ще отидат другия. А християните преминават. Преминават от земния във вечния живот. Или православите казват, успеват. Успеват, те са успели да опазват вярата си до край, както апостол Павел опази вярата. Път не свърших, вярата опази, сега ми остава Венеция. И много християни, както и нашия брат Цето, те го познават, когато беше просто да си замине, неговата съпруга казва както си е лежал там на леглото. И изведнъж както си е лежал. Я, Исус! И да. Исус е дошъл да си го вземе. Тялото отива пръста, защото пръст не е сътворени пръстащите, но душата отива при Бога. Запомнете това. Бог се бори да засели небе. Това е духовна война. Дявола се бори да засели ада.
ние на коя страна си? На кого ще помагаме? Да заселваме Ада или да заселваме Дебето? Да заселваме Дебето. И затова не го вярвайте на тия отношения. Бог те мрази. Бог въобще не мрази, защото самото съществуване, самото естество на Бога е любов. Естеството на Бога е любов. Ама в Стария Завет казва тия да ги изтребват или да ги изтребват. Изтребва ги, защото той ги е чакал 400 години да се покаят и да се покаят. И така в Христа Исуса вече ние няма да мислиме за смърт. Ние мислиме за преминаване, отиваме си да сме дома. Така и ние, читайки себе си мъртви за греха, живи за Бога в Христа Исуса. Читайте себе си мъртви само за греха, но живи за Бога. И тъй, да не царува греха във вашето смъртно тяло. Та да се покорявате и да му рубувате на неговите страсти. Обаче, особено по-младите хора, и тук няма защо да ги криеме тия работи, са роби на сексуални страсти. Те постоянно се занимават, гледат разни филми, където се разпава страстта на хората, въртат интернет, гледат порнофилми и не си дават сметка, че това е демона на смъртта, който ги води към гибел, който желая да напълни ада. Мъже, интелигентни, образовани, културни, сяда след 12 часа и отварят дървите и гледат по-гонбирите. Пойма ли да е? Гават. Гават с мъжкото и със женското тяло, което Господ ги е създал съвършено. Гавра и подиграха. И оттам бесовете навлизат в тия хора и те се стараят след това да се отърват, но не могат, защото тогава тръгват в пътя към ада. Добре го казва тази сестра, повтарям го, маса християни са на магистралата. Единия крак е стъпил нашия брат за Цариградското шосе за Пловдив, а другия за София. Няма как да стане, ще се разкъсиш. Трябва да стъпиш, или за Пловдив, или за София. Какви са тия две посочни магистрали? Единият път е за небето, другия за ада. Не може да пътуваш с единия край за небето, другия за ада. Не може. Или си избери да пътуваш за небето или за ада. Избери си. Избери си за къде пътуваш. Но, за съжаление, голяма част от хората казват, аз тук да си поживя, а после не ме интересува. Други пък казват в чистилището и казват, абе, аз си да отида в Ада, ще си изтърпа наказанието, а после Бог ще ме прати в небето. Няма да стане. Ще си измамиш себе си. Ще излъжиш себе си, ако решиш по този начин да се очистваш. Сега е времето да се възпротивиш на греха. И да не предоставяш телесните си части като оръдие на неправдата. По никакъв начин да не се съгледа. Това е неправда. И не може да кажем, ама ние не знаехме, но много добре знаехме. Защото сме като оживели, като възкръснали от мъртвите, тие, които са новородени, тие, които са кръстени със Святия Дух, те са вече друго тесто, други човеци, други хора. Не може да вървим по същия път. А тие, които се отклониха, отклониха се, казва апостол Павел, за погибване. Защото грехът няма да владее повече над вас. Защото вече не сте под закон, а под свобода. Как да стане така? Когато имаме опасност да нарушим някоя заповед от закона, има опасност да ни се предлага, трябва веднага да се помолим. Господи, побързай ми на помощ. И той ще ти побърза, ще ти дойде на помощ. И той ще ти помогне. И ти ще преодолееш това, което те изкушаваш. Те го преодолееш. Но има една лъжа. И това е срамът.
което е дявола внушава на човека, да го е срам да каже на Бога, че го изкушава такова нещо. Тук иде Илийката, седнал, знаете, това беше един брат, който беше на сума. Седи тук, иска да излезе напред, а пък аз тогава постоянно съм казал. Има ли никой, който да е наркоман, иска да се освободи от цигари, от алкохол, от наркотици? Но негово е срам. Как пред толкова много народ аз ще застана там да видя, че аз съм наркоман? Как? И седи там и не мърда. И казал на сестра си, абе така и така това Петър Войнев кани хората, на мен ми си иска да ми освободи Бог от наркотици. Ама срам е! Сестра му казала, Илия, срама е от дявола. Така ли? Така е. Срама е от дявола. Излизате. Следващия път иска да излезне, обаче тъмън да седи тук, тя се дала една друга сестра. Ама той си казал, ще чакам. Ще чакам и ще излезе. И ние сме се молили, той излезе напред. Молихме се, Бог го освободи от наркотиците, сега е православен свещеник в град Прага. Завърши там един курс. Паралелен курс на семинария. Да. Казва се паралелен курс на семинария. Паралелен курс на семинарията. Нека тук се завърша сега и предлага себе си на Бог. Срама е от дявола. Излез, кажи си проблемът, се моли, не бой се. Може първи път да не стане, втори път ще стане. Но ти бъди покорен, а също така иска път до сгодно. Канате с, виж как се лее винцето там или биричката, или един водката, за съжаление, на мачовете, които сега разсетират. Ти бях знал. Волейболистите, спонсор за това е Лидъл и каква водка беше, нека специална водка. И това на целия народ се рекламира. Ами вземете си водката, гледайте мачовете си къркани. И после лека по лека си готов. Къде отиваш? О, живот на смърт, това не е за нас. И така Исус призовава християните да бъдат какви? Слуги на правдата. Но, тук ще кажете, има много правдата. Няма много правда. Има много истина. Говорете истината, истината ще ви направи свободно. Има много истина. Има само една истина и тя се казва Исус Христос. Аз съм пътят и истината си живота. А, той, ама има комунистически истина. Фалшива. Има там фашистка истина. Фалшива. Фалшива. Ама има и демократическа истина. И тя е фалшива. Истина. Ако не е съобразена с тази истина на Евангелието и на Новия Завет и на Писанието, тази истина е лъжлива. Такава истина е лъжлива. Затова съжалявам, че го казвам, но имахме на времето, като беха на власт с демократите, и аз разговарях с тези демократи и казах, и те после ми се съдат, не може така да се говори. Ако ви отвърнете вероучението, ако ви отвърнете Исус и Господ ще ви отвърне. Няма да ви отвърне, абе ще пропадне. Вместо да въведете вероучение, направихте един извод тук в центъра на София. Центъра на София го разлепихте по цяла София да гласува, това че народа не гласува. Защо? Защото християни, юдеи, мюсулмани са против идолите. И те решиха да не гласуват за себе. И аз не съм гласувал тогава, когато лепнаха това идол в центъра на София. Трябва да го разберем. Или с Бога, или с идол. И сега мен ми е слушал, сарувах сър, че Стефан Софиянски ми е слушал и го сарувах, че ми каза, абе стига си говорил за този идол, иди ли да дойде да ти удара един песни. Ами ела ми удари. Ела ми удари, ама той идол носи проклятие на София. Това е истина. Събрано от няколко гръцки богини. Какви богини са това? Измислени. Афродита, Нике, не знам кои са. Измислени богини. И така, ние вече в освободените от робството на греха ставаме роби или слуги на Бога. Но да бъдеш слуга на Бога е чудесно.
И сега, прегрешим ли, защото не сме под закон, а под благода, да не падай. Не знаете ли, който предава себе си, на кого го предава, на него става роб? Така е, когато се предадеме на греха, ставаме на роби и не може да се откъснеме после. То не е лесно така. Много лесно, че извършим това и това и после нема да го правим. Не става. Ставаме роби. И ако Господ не ни освободи, знаете, робът от Адъра Сатана е много жесток. Ще ни мъчи, ще ни върти, така ще нарежда децата, че не може да се измъчи. Благодариме обаче на Бога, че се покорихме от сърце на това учение, на което бяхме обучени. На това учение на Новия Завет. Благодариме на Бога, че аз съм се покорил, вие сте се покорили, покорихте се на това учение. И това учение, като се покоряват и го носите в сърцето си, вие пътувате за небето, независимо от това, че може да паднете, може да се препаднете. Може да се ударите, но ще станете и ще продължите по-натам. И като предавате телесните си части, вече не на нечистотата, не на беззаконието, а ги предавате на Бога за правдата и за чистотата, тогава вие пътувате към святост. Към святост. И тази друга святост, много хора се страхуват от нея. Казват си, мислят си, че свят човек, да речем и св. Георги Софийски, който са притворени на кладата. Нали? Той е свят, наистина, той е устоял до края. Но има много хора, които ние не ги забелязваме по нас. Ние не ги забелязваме. А те свят, светът пред Бога. Защото се пазят от всяка битка. И живеят вече в духа, чрез Святия Дух. Така са давали са ми въпроси, особено младите. Как да се освободя от тия сексуални страсти, които ме разпадат? Не мога ме, брата, не мога. Има един отговор. Живейте духом и няма друга работа. Как да живеят? Ходите долу на църква, четири долу Божието Слово, моли се, ден или нощта, и ще видите нещата. Ще се променят. След две седмици този човек дойде при мен и вика, наистина се промениха нещо. Започна ми хода редовно на църква. Вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Само понеделник си почива това. Започна ли чета Библията от началото. Походите и страстите изчезнаха. Изчезнаха! Изчезнаха и така. Това е пътят. Обаче, ако казваме, айде сега да прочета половин глава от Библия, една глава днеска, абе днеска ще гледам телевизия, то вечер има матч, вечер ми игра там България, Азербайджан, мисля. Патчо, не знаеш? Да. Не знаеш. Ще си гледа пача, няма да се мола. Други ден има едно такъв, как се казва, сериал. 7 часа разлика, ще гледам там сериала, какво става. Измисли, измисли, че е лъжи. Моята сестра ми казва, отиде. Спрех телевизора и сега съм се много добре. А тя имаше два телевизора. Единия в кухнята, единия в двата работят по цял ден. Като готви, нали го слуша един, като иде от там другия. Сега и батък е спрела и вика, чета си Библията, чета си такива книги, нали, които прославят Бога и вече нещата се променят. Какъв плод имахме, когато предавахме телесните си части на греха? Какъв плод? Имахме такъв плод, от който плод, ако се разкрие пред хората в съдния ден, какво ще стане с нас? Ще се срамуваме. Ще се срамуваме за делата си.
Защото правим такива делайства, но сега, след като сте се освободили от греха и сте станали слуги на Бога, имате друг плод. И този плод е, че отивате към святост и вече живот. Това ще бъде плода, когато се откажете от греха, когато предаде в нашите телесни части на Бога, когато почваме да се молим, когато почваме да се грижим и да изпълняваме Божието дело, тогава ще отидем към святост и края на този живот е вечен живот. Защото заплатата, която дава греха е смърт, а Божията е вечен живот. И ние този вечен живот имаме подарък чрез Христа Исус. Запомнете, не можем да го изработим. Не може, защото много хора се разходят, аз ще си изработя вечен живот. Няма как. Когато юдеите, това им говореше, че трябва да пият неговата кръв, да ядат неговото тялото им. Тежко това учение. Кой може да го следва? И му зададоха въпрос. Тогава кой може да се спаси? И той му говори. За човеците това е невъзможно. За човек сам да се спаси е невъзможно. Каквото и да прави, нали има най-различни хора да седат на лево дърво, други си направи къщите на скалите, дали, виждат трети си за очите си превърснали да не виждат света. Нищо няма да са. Няма. Сам не можеш да спасиш. Това е като в един океан, като падне от кораба някой, необходим е спасител. Спасител да скочи да падне да връзда и да го качи на кораба. Кораба е църква. И затова, ако има такива между нас, които са паднали по края на вълната, паднали от кораба, биха и към спасителя. Спасителя, моля те, върни ме на кораба. Върни ме на кораба. Но и твоите крака трябва да се цъкнат. Там ти е място. Добре. Нека запомним и това, че трябва да предаваме себе си като слуги на Бога, да не се обленяваме, когато имаме нужда, да посетим някой болен, когато има нужда да нахраним някой гладен или да облечем някой бос с гол, да не се обладяваме да го прави, защото това не е да ни спаси, от това ни води в този път, в тази пътека. Другата пътека е да славим Бога. То е същата пътеха е да слави Бога, а другата е да се обладяваме, да ни бързи, да лежиме, да ядеме, да кажем ли не върху на църква, ме какво да това слово, аз съм учел, аз съм го вече прочел. Няма да се моля, а тая леност идва от това наше мързелимо тяло, което ни върви по тия земни страсти. И естествено и тогава да имаме добър успех. Казвал съм, че ние, които не са чули, колко е важно да усещаме да вече да бъдем слуги на Бога. Поканих един тук в Красна Поляна една жена. Беше глуха, сляпа и няма. И спрати Димитър. Поканиха, мислим, какво ще прави там, тя е сляпа, глуха и няма, нито може да говори ми. Викам, ще отидем да се помолим, какво да правим. Отидахме там, една пълничка жена покана, с една на едно столче, ние застанахме за нея и почакваме да се молим. Молихме се, тя само плаче, е така, сладите, цялата стара само вода. Плаче, излизам от там, и започвам да усещам едно някаква много голяма разлика. И си мислам. Господи, това е тази разлика. На другия ден радост, на третия ден радост. През целите дни ходам в радост. Радост. Няма причина да се радвам. И си мислам, като плоски човек,
Бог сигурно ми е приготвил нещо сега, нещо, това е голема награда, нещо, че ми даде нещо. Тая радост предчувствам нещо, че има настава. И реших пък да се моля и казвам, Господи, защо е тая радост в мен? Откъде избира тая радост в мен? И чувам. Радваш се, защото бех глух, няк и сляп и ти ме посети. За това се радвам. Разбрахте ли? Тая радост я няма никъде. Никъде я няма. Нито при пари, нито при голем банкет, нито при напиване, нито при секс, нито при нищо. Тая радост я няма. От това, че си посетил един сляп, няк и глух човек. Защото изглежда никой не го е посетил това. Човек трябва жена си я вети, а какво? Няма нищо да разбирам, а какво да правите? Няма защо да я посетите. И посетиваш. Посетиваш ще видиш. Че ще се зарадваш. Това е вече нашия живот на християните. Колкото дни имаме, така да го живеем, да вървим след Него. И Господ ще бъде с нас, ще ни пази, ще ни ръководи. Добре, ако някой има да прослави Бога, имате чума. Аз се съм достава. Живи, сестра, аз. Седмица отивам да пазарувам тук в нашия магазин Пенни. Да купих си едно пиле и нещо друго. Сметката ми беше 9 лева и нещо стотинки. Аз си давам 10 лева и в момента ми връща 9 лева и нещо ми струваше в сметката. Стотинки нещо. Тя ми връща 4 лева. В момента въобще не загрявам, че тя ми дава повече. Да. Излизам от магазина и само една крачка на пари и гледам парите в ръката ми. Викам, тия пари не са мои, 4 лева. Викам, сметката ми беше тази ти нещо, а тя ми връща 4 лева. Връщам се и там разпоредителя, където вижда там кой къде ли, къде ли, не къде ли. Викам, така и така. Ами тя отиде да пуши. Изчакай я. Изчаках я и тя веде и викам, а ти си ми върнал, викам, повече пари, защо така? А, за първи път ми се случва такова нещо. Тя ми казва, за първи път ми се случва. Вика, ще ти черпам, благодаря, не искам да ми черпиш. И благодаря на Господа, че така ми дава мъдрост, Господ и и казвам, Госпожо, ви сте грешка. Каква грешка? Каква грешка, бе? Това. Грешка има. Каква грешка, бе, господин? Ама аз ви дадох 10 лева, вие ми връщате до 20. Така ли? 10 ли? Да. Вижте, това също изпитание. Дали ще се направиш на себе, дали си сложиш си телео в дом, дали ще си сложиш. Тя се оправи с тия 10 лева. Нали? Обаче не става да ми взимам от парите да се разправя, ами дава повече. За да клъвна и да кажа ми утре тяло на друго место, пак ще ми даде, ще ми даде повече. И после ще ги изисквам, ще кажа ти, какво се правиш на себе. Затова в такива моменти ние сме длъжни да кажем повече пари ми давате, Господи, никой греши. Никой греши. Добре, друг някой да прослави Бога. На Петър, аз ако го кажа един няколко дни. 3-5 години си да. Е купил бойния дипломат. Мислих, че е нещо... Мала. 80 литров. Но мислих, че е нещо хубава марка. И моя ден в събота, добре, че беше изключен бойлера, защото имаше вода. И изведнъж виждам от бойлера почна да капя вода. Ако беше гръмнал, нямаше да има помен нито от апартамента, нито от мене, нито от съпрудата. Благодаря на Бога, че само бех отворен, убил. И го изпъри, купи си много мнение, не стави, че благодаря на Бог, че не гръмне както на много места гръмът. Добре, за Бога, да има неща, трябва да благодарим, защото Божия друг и по
напомня за, за такива неща, за да можем и да... Ами вътрете добре, да, като застроих на елеватора, една шепа кал. И ние хората пиме питейна вода. Една шепа кубърка притуваме. Да. Кал, те така напълни шепата с кал на сутия. За съжаление. Студена питейна вода. Да, кажи. Аз искам да кажа, да благослави Господ. Ама сега го казвам, след като, когато на мен ми се случи, това, което ми се случи, аз съм била атеистка, винаги съм била. Ние сме вярващи от преди 3-4 години. 2002 година баща ми почина и едно семейство взеха да се възмоди по морето. И аз, нали, накратко, и аз се подхлъзвам на една скала. И доста голяма скалата и аз се подхлъзвам, такъв кой знае какво ще ми стане, защото... А то беше едно подхлъзване, като че някой ме подхвана и ме положена на това. Всички останаха удивени. Какво беше това падане? И какво беше това падане твоето? Останаха така и гледаха. Просто паднаха леко, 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 ме положи някой на земята. Такова нещо и аз не бях вярваща. Нито благодарих, нито нищо. Просто учудиха. Всички се учудиха, че падането беше много, много особено падане беше. Обаче тогава не ми дойде много, че може. Не знам, аз сега си го благодаря на хората. Да, но сега се сещам. И ние тук ходихме на една екскурзия. С много бързо ходили, вече с тето ми така правиш. И аз бях сама в групата и вече легнах на земята, викам. Това е Господи, оправям, аз не мога. Тогава го извикам. И лежах малко така, лежах на земята. След 5 минути започнах да тичам като някаква катеричка. Ама за пръв път, аз за пръв път затворих тогава. А и то ми дойде така спонтанно, без някаква особена вяра. Казах, Господи, дай ми сили, вече не мога. И почнах да вървя и стигнах и всички ги надминам. И пак не се съобразих, и пак... Еми да, тия неща Господ ми дава 1, 2, 3, 4, 5. Събират се, събират се. Да, края, те се набират да повярвам. Да, лека, лека и става чудесен. Е, за кога страни беше? Брат Христо не е бил вярваш, той е голема свято, където Сълното беше, като той не знае да говори. Нещо да си предлага грузите. Той е бил в Либия, в Пустинята там. И карал един джип. И този джип, изведнъж, както си кара, някаква пюля било, някаква пропаст. И джип е канал така, по законите, нали, на механиката, на физиката не е възможно. Обаче той излиза там от височината и пада долу на зрителите колена. Невъзможно е това да не се изтъркаля да се обърна. И той слиза и числява, гледа, мери, вика какво става, който хвана джипа и го служи долу на него. И тогава се е замислил и започва да разсъждава и така е когато. Бог прави тия неща, за да може да ни привлече към себе си, да разберем, че никой ни пази. Никой ни пази. Аз съм описал това пример там, идията. По пътя към Исуса, бях там 7-8 клас, когато пътувахме около 20 души в един камион. И този камион се обърна нагоре с колата, при Долни Бодров, беше натоварен с метровици дърва. И от тия 20 души нямаше, нито един нямаше никакво, ама дръстотина. А аз носех една кошница, една зайкина с 12 зайчета. И шофьора като иде зайците, зайците са проклети животни, затова е станала катастрофата. Обаче един мъж му каза, ей, зайците не са ти виновни, а спирачките не си се оправят за това. И той му отна, явно спирачките не му беха изправа. Нито едно от зайчетата не беше пострадал. Нито един. Господ ни опазва. И не може да не се замисля. Шофьора и семейството му беха в кабината, на горска ръката, нали? На пол с главата и ние ги вали, затваряме вратата един по един. Дедам децата му. И така Господ ни опазва. Други неща. Става така в живота на хората, за да си замисли, че някой те пази, че някой ти помага.
Кой ти помага? Ами ангелът ти помага. И сега тук, уния брати и сестри, които казват, децата няма да ги кащава. И като не ги кащавате, лишавате ги от ангела да ги пазят. Защита. Какво правите като ли? Какво печелите от това, че не си кащавате децата? Ама те като станат на 18 години да решават сами. Ама как ще решаваме? Това е решение на партията. Партията беше решила децата да не се кащават. Беше измислила друго кръщене. Там, нали, Кубама. ТКП, там да ги кръщават. И те сега пастирите продават. Не, няма деца да кръщават. Не ви кръщавайте, но вие ще отговаряте за децата. Ще отговарят, че не сте ги кръщили. А вие кръщали ли сте с брат? Кръщали ли сте? Аз, като биде брат, е влад, той му кръсти в морето. И мен и майка. И само единствени следа беше жена му. Това беше преди 2-3 години, вече там, вече ми се бъркат годините. А ваша? 11 години. А? Е, това детенци, къде? И... Когато го представаха в църквата, аз чувствах такова изглъжка и помазание. Сила, присъствие, помазание, детето се благославя. Ангелите се радват. Сега казвам ви това, не да се хваля, но моята леля ми е разказала, че когато вече ме кръщаване на отворен става в тази църква на, как се казва, че това обяло чета, Черковна е улицата, а Черковна... А на Черковна е Животворен източник. Моля? Животворен източник. На Черковна. На Черков. Животворен Исус. Животворен Исус. Животворен. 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 Да, да, животворен. Не е ли нещо с тази Богородица? Е, да. А, с тази Богородица животворен. Да. Е, не, аз знам. Оттам съм кръщавал. И когато Лена ми разправя, когато да ме кръщава и една жена е плачала. Мен ме кръщава, тя плача. Тя отиша при нея и казала, защо плачете? Защо кръщане? Ние се радваме, защо плачете? Не питаме, виждате ли? Па какво е? Ама Исус Христос присъства на това кръщане. И сега, какво значи това? Тая жена го видела. На всеко кръщане присъства. Защо? Защото се кръщава в името на Отец, Син и Святия Дух. Божия дух е там, когато детето се кръщава. Не, те децата не разбират. Аз знам, че не разбират. Ама на 8-я ден какво разбира детето да го обрява? Какво разбира? То случва завет с Бога. И като стават на 18 години, ами те сами да се избират и роди, да дойде една сестра дома, еми и децата да се избират. Сестро, има да се изберат. Пита, да, Димчо ги пита там, едно се види. Те като порастат да си изберат, защото ходят в една евангелска църква и така ги учат пастири. И той ги пита родителите. На колко години е детето? Ами до 7. Ходи ли вече на училище? Да. То ли избра да ходи на училище? Само си избра. Е, как ще избира това? Ние не може да избира. На ходи на училище не може да избира. А да се кръсти, трябва да избира. Това си, че се кръсти детето, ще избира. Както за нареждаш на сина си, на дъщеря си на тия училище, така ще му нареди, тръгвай с мен тук, ела тук да те кръсти, за да те благослови Бог. А децата, неговия син, когато го кръщаваха в Александър Невски, той е покоен, той остава ли се казва? Да, вика. Спре, да чете ви, а това дете възприема, бе. Гледай, бе, той възприема момчета. Той на колко е бил? Една година ли? По-мала. Той възприема, вика, бе. Еми, вика, възприема, аз не да знам какво става в главата на това дете. И се смееш. И се смее, и се радва. Вика, аз за първ път виждам. Други
хиляди деца пищат, тук репат, това се радва и се смеха. Благославя. Лишавате децата си с благословени. Ако искате ми вярвате, лишавате ги после 18 години. От и кого ми след това до 18 години? Добре, има ли друг? Благослави Боже. Брат, второ. Толкова много неща има, за които да благодарим на Господ. Аз лично в толкова много отношения и сега се сещам и за детството си. Но искам да разкажа за един колега, който е физик от Академията на науките, доцент е по спектрален анализ, там както и да е, това няма значение, той е по-голям от мен. Разказвам един случай, както в Рилския манастир се прибира и дете е било. И казва Вървеко, тогава имаше линия на влакчето, нали? Без годинейка, оттам през Училино до къде отиваше вече не помня. Може би до Благоевград. И казва, аз си вървя по траверсите, обаче то там има нощ над реката. И тя е много ниско реката. И казва, както си вървя по траверсите, в един момент явно е стигнал до това място, където вече няма земя отдолу и между траверсите и вика като полетях, обаче сякаш някой ме сложи на камък долу, такъв до реката, да. И ме сложи, вика, да седна. Нито се ударих, нито нищо. И вика, толкова далече беше това място, че отгоре те родителите му скочили по това там място до мощчето да стигнат. И вика, мамо, така го разказва, че се е очудил тогава, помни го много добре, мамо, виждам те в рамка, т.е. между траверсите и линиите я вижда като в рамка, защото тя отгоре на фона на небето се показва, нали, гледа оттам, какво става долу. А той жив и здрав и долу и маха и вика, абе виждам те като в рамка. И тогава се е замислил и каза, може би, запомнил този случай, може би Свети Йоан Рилски ми помогна. Викам, Господ ти е помогнал, пък дали чрез Свети Йоан или по друг начин. Да, няма толкова значение. Това той го разказва, обаче още му е трудно. И казва самия той, като говорим и го приканвам към вяра, и той вика, бе, аз искам да повярвам, но ми е трудно. Това ми искаш и повярвам. Общо ми е Боже. Иска ли, ще става. Въпросът е да поиска. Ами има такива, всеки един от нас може да разкаже. Аз изпълням, като говоря за релките. Вървеш. Ученик съм бил сигурно. По релсата, отгоре по релсата, на батарелската линия на Подуене. Там минаваше линията. И там въртеше тройката и аз ще тивам през петката да си върва по релсата. Много хора викат, да бе бе! И си върва по релсата и викам, абе кому ли викат сега да бяга? Кому ли викат да бяга? И си върва по релсата. И само направих една крачка така, да стъпих там на бордюра и тук. Тогава беха с парни. Парата върху мен. И народът, който беше на спирка, ти изведа салката. Еее! Ето вас сте. Еее! Кой ме накара в последния ми? Щеше е така да стане с мен. Какво съм се разводен и върва по порелсата. Имахме такъв обичай, децата да одиме порелсата, да правим върху. Ама отгоре лети и блак. Беше си да. Еми, замислих се, какво става с тези, кои ме запасни. Некои ме запасни си. Знаме ли така, а и последния вих да стъпа там. Дяволът на една страна, дявол иска да ни унищожи. Търси, прави плана да не ликвидира. Обаче Господ и ваш се хоп, полегче, хоп, полегче да. И ни пасни, така, добре. Може ли, казвайте ми, кажи си страцете. Аз искам, това на бързо да кажа, аз съм прошла на Бога.
някои неща. Също както вие казвате, аз имам такива като твоя случай с Слава. И с колата, с цялото семейство, само минахме и падаха пред очата. И мен и сестра ми такива да разсмим. А за Тони, когато се роди, понеже ставаше просто да го казвам, когато се роди, той беше така малко на седалище и трябваше да ме режат и казаха, че не мога и така нататък. Бяха се събрали много доктори през смъртта за операция. Обаче, когато се роди, само дото искам да кажа, те не като дете да плаче, да изплаче, а понеже нещо беше объркано, нещо не можеше да диша, нещо такова беше да добра. Обаче той извика мама. И те всичките лекари казаха така, се разпитях, че казаха, един глас вика, как беше много сериозно положението, нали, какво ще стане с това дете. И казаха, за пръв път ми се случва такова чудо през работата. Нали, без да плаче мама. Аз също съм се родила седмаче, когато съм била малка, нито съм яла, нито съм спала, тогава някога се не израждали и с други хора, там жени. И съм очаквали така, и живея всяки нощ в повялства. И да, и много такива, те са много, ако почвам да ги разказвам, но искам да кажа, значи една магьосница, аз съм казвала тук преди давно, тя мисля, че преди 3 години умря. Горе-долу, тя е моята махала при такова. И я сънувах тази нощ. Значи аз много съм и говорила, много ли съм не ходила в повярна на молитва. Тя не е на предвид, че аз направо беги, аз не правя, аз се занимавам. А майка е намерила живацията на абонава, там и много със и цялото село е поднаше. Тя беше с една къща. И винаги, когато се отиде, тя тича при мен. Но 81 година и 4 умря. Тя тича при мен, а мен не страх, защото знам, че това има ги и за мен. Аз съм я видяла, ние сме видяли. И сега говорим, с тези кога му покажа, с тези кога, аз не съм говорила на такива работи, не съм изикал, не. Обаче, пак я души, пак я души, и веднъж аз си казах така. Виж какво, сега си отивам и повече не искам да говоря, след като ти не признаваш. И тя каза, като си отида следващата седмица, и тя ми каза, ай, лада, ти кажа нищо, бързо. Аз си дама. Тя пак ще ми прави нещо. Викам, аз си имам работа. Ама викам, чакай да отида. Тя не има чекатина, това е. И тя каже, знаеш ли тази нощ какво сънувах? Тази нощ сънувах и разказва вече. Как са дошли ангели да я вземат. Как тя се казала през нощта, преди да се заспи, казва, охоти, прости ми греховете, че съм много грешница. Тази нощ каза това, ти като си отиде вика, нали така ми каза, и аз вика, веднага вика една вода ме понесе високо. Ама високо, ама не тъ, ама пърча, ама пърча, ама радост. Обаче вика идва един черно след мен и казва, върни се, ще ти дам много пари, много пари. Черно, трябва ли къде черни? Аз казвам повече, никой няма се върна. Аз отидох при Исус, с Исус. И аз вечерта отида да я видам, да видя да не е забравя. От тя на 81 година. Тя каза, да ви повтори съна. И тя ми го повтори същото. И тази нощ, след това тя се разговаря, отива в дъщеря. Тази нощ, искам това да кажа, аз сънувам сън. Не знаете ли, при Бога, какво се едно, знам, че е Бог всичко може и знам, че знае. И тази нощ сънувам сън, че тя е тук някъде. Такъв един сън. И хората викат, вижте я, тя вика, толкова красиви неща с нея, за две ли дейки замина. Знала много красиви неща с нея и с две ли дейки замина. Тази нощ сънувам този сън за нея. Викам, откъде на къде сега па не е сънувам за това нещо. Но аз така го вярвам, че Бог ми показва, че когато ние се молим за някой, Бог си има план и може да има гъвкост и всеки един да спаси душите ви. Защото сънувам този сън и съм искала. Ами да, така е, като се молим, за това събираме да се молим и това си го само на бележка. Молитва за България, Бог да пази България, хора. Молете се, нека цялата наша родина да стане храм на Бога с любов и с любов
сътворим всички в едно амин. Сестра Господа Славка, амин. Има един списък тук, няма да ви зачитам, видим. 56 и 7 души. Предполагам го пред Господ, вие ги знаете тези хора. Сега имаме и два стади, Теодори, всички, вашите има. В този списък също така внуците на Нечиве и други. Те се молим, този списък го предлагам пред Бога Господ да действа. Да ги обръща, да ги спасява хората и наистина да се молим за България, защото и това тежки времена. Добре, ще ви се. Аз сега може би как ще кажа, и двамата ми внука са болни, има вирус. Кой? И двамата ми внука са болни, малки и бебето, и бебето, и Криси. И двамата са болни, има някакъв вирус, се срежда, и гордичките и двама. Нека те ги имаме в молитва. Добре, ще молим се. Други пърнушки, това беше от Елиза. Страната на чудесата. Елиза. Елиза. Елиза, добре ли? Да, тя беше у нас, не искам да идем. Добре, добра сътова, ще молим. Брати и сестри, да се молим за един мой близък, казва се Мирослав. И от майка му научих, че като си така го приканна да се обърне към Господ. Има много проблеми от различни, от различен характер, най-вече така правилно да взима решения по разни поводи, да работи, да дружи с определени хора. И той ни казвал, ами като се обръщам към Господ, трябва да чакам дълго време, но като отидам на врачка, веднага ми казва. Иначе, така добронамерен човек, добронамерен, опитва се да помага на различно, където има нужда, обаче е много объркан. Отиде някъде. Да. Работи някъде, изгонят го, отива на друго място, там пък не му хареса и по чужбина ходи и къде не е. Добре. Работа. За работа. Има ли други за работа? Така, за работа е добре, защото по Божията воля казва, ако иска близко по Божията воля, той ги слуша, понеже той казва. Да работим и да се трудим с Бог да изкарваме прехраната си. За покаяние на моето съвест. За покаяние на своя Бог. За покаяние на всички наши родини и близки. Се молим за вас, брат Родан, който заминете за Гърция. За Самуел. Оле? За Самуел се молим. За Самуел да се молим и Господ да го спаси. За Димитър. Коруджиев. Димитър Коруджиев, да, да се молим. Той сега е някаква настинка. Настинка има нещо. Да се молим и Господ да се следи на този човек, който е добър писател, християнин. И така, да се молим и за Стайко. Стайко и вчера една сестра беше от нас. Сидяха, да се молим на Кирчо за Сидор Сидоров, за семейството му. Сидоров син, наистина, има дарба, това момче, пророческа дарба, обаче се намърква и против. Като говореше за цялото, аз усещам да имаме помазани. Накрая, това тя, че ще стане най-големият банкер и най-големият не знам какъв, а това отначава вече, че се набърква друг дух. Добре, да се молим и за тях. Сега един, ако искам да ти казвам, видя, че Толу Камарци, един Димитър, едно Димитър, се разболява от рака на простатата, отива на болницата, питат го. Пита той колко ще ми струва операция, 3000 лева. Колко години ми обещавате, че ти бяха след операция,
църквата за ремонта на църквата. И дядо Димитър живя, той беше над 80 години и живя още 7 години. А беше оперирал, не знам къде ще стигне. Но сега, още идва у нас една сестра и разказва за един брат от Зърчето. Той е 50-ти християн. Обаче Бог ме казва, поти на Кръстова гора и там да спи. Казва това на свещеници и те му режда да спи в църквата. Отиплена склероза, пална парализация. Закарали се го там, спала е вътре в църквата и когато отново отиват да го вземат, след една седмица той ги посреща на крака, е с един пастул, леко върви, но вече върви. А послушанието е много важно, разберете. Ако нека ти каже, иди в Белесерна църква да се помолят, ако не отидеш, няма да ти. Или ти там еди коя седи, ако послушаш, печелиш. Ако не слушаш и философстваш, е, татали го на шовица ли. Спомнете си за това, за... Не имам. Какво беше? Не имам. Аз мислих, че той ще дойде тук, па ще положи ръце, па ще помоли за мене. Аз мисля, като го ама, и ти си изми в реката и вода, 7 пъти си потопи. Абе как това мръсна река ще ходя? Нема ли там? В Сирия чисти реки, тук ще. Аз тогава му ми казах, ти беше казал нещо голямо да направиш, те ще го направиш. Абе иди се потопи във водата, отиде потопи се 7 пъти и проказва ти чест. Послушанието. Обаче трябва да ви кажа, че маса се срещаме с сестри, братя, много духови, когато каже нещо свято, и те не го изпълняват. Те искат те как кажат, ама няма да стане те как кажат. И аз взела и Господ ще ти цели, няма да я взела, ще имам какво беше в дин. Абе, на фармирио детето си, болел, няма да го правя, болел, ще го правя супер. Абе, да провери който. Непослушание. Цветанка болна от рак. Да не пие млеко, пастеризирано от магазина. Спре да пие, оздравя. От рак, разковаха с ръсети по всички рък. След 5 години почва пак да пие от това млеко, рака се върнава. И се пазарят, нали казва. Чакай бе, какво сега с това млеко? Той има нещо за членеца. Бог е велик. Бог е велик, ама иска от тебе това направиш. И сега като на мене Господ ти казва, нема да едеш риба, маса хора около мене. Къде бе, Бог е велик бе. Абе, я си риба бе, няма проблем. Я си риба. Защо? Да бъда ли послушен. Да бъда ли послушен. А аз съм употребял една дума. Не знам кога беше тая дума, може би за това. Господ ти казва, няма да лети. Има една така дума, имаше риба си ял. Какво? Те за какво се употребяваш тази? Риба си ял. Някой ми дал нещо такова, риба си ял и нещо. Да, аз я употребявах, ама не знам защо я употребявах. Риба си ял. Риба си ял и Господ няма да лети. Край. Не ясно това. Така че, ако нещо ви се откриви, си каже, това го направи, направете го, бе. Той няма да ви накаже да правите много голямо нещо. Да направиш това е много. Един човек, голем от рак, да слушаш. Изписали, ви казали, жена от краите, тук е, стои, остава му 5-7 години. И той е само, няма да умреш това. Ева ние големите широки листа, дека големи листа, репени, какво е? Кажи на жена ти да нарежа, от репе да ти вади и ще оздравеш. Нарежа ми, тя почнах да така оздравя. Отива да прави, гостър е това, ами има преди широките. И давай да давам и тук да хвърна под широките. Дават на другите места. Няма. За него си. Този повод, където си се сетих се по нашата телевизия, в Израел излезе един професор. И разправя история. Вика, ако бяхме го разправили, нямаше да го обовява. Една пристига с една ракиня християнка от Нацерет нещото. Пристига с тумор на коляното. Да. И веднага бърза операция. Съставяте в отделението,
Отлага се операцията, защото този го няма, ами го няма. Елате другата седмица. Отива другата седмица и пак нещо стана, че не може да влезе на операция, защото случи се нещо. Не знам, не си спомням. И тази жена вика, тук вече има нещо. Един път, два пъти вече ми се отлага тази операция. Връща се и не казва какво прави. Тя, вика, започнала нещо да пие раз работи, обаче тя дадаха, че отива на да се моли. И за три месеца се връща. Тя се чувства, че е изцелена вече, че няма нищо. Преглеждат и снимка на кръка. Те ви така вече да определят и да операция трябва да спешно. Защото знаеш, че случай е много тежък. Не е обикновен тумор, тумор е злокачество. И правят и снимка, не мога да повярват. Няма следа, следа. И това излиза професор и вика, аз го разправя това нещо и не мога да повярвам. И сега делегация отива да отиват долу на Церет, отиват да питат какво яде, какво пи, какво прави. Тя да ми пие си чай, че има. Обаче аз видях как я дава, тя отива да се моли там. И така или иначе, ако за вас да се обадите на Господа, ви струва много пари, на нас е местен разговор, защото сме много по-наблизо, да е. Ама ние решихме да го направим по-трудно, да дойдем от тук до там. Да, да. Имаше да кръпите, че да се обадиш от тук до Господа е много пари, защото е... А пък при нас да се обадиш на Господа е древна работа, защото е... Защото е разговор, вътрешен разговор. Господ, Антония я познаваш и Антония. Антония? Тони? Да. Ами, госпожари? Да, Мони. Мони. Вика, Мони, може да се помоля за теб. Може, обаче, аз вика не мога да коленича пред друг Бог. Как друг? Не бе, ти ще коленича пред... Той е Бог, който е твой, аз пред вас му викате Елохим или Йехова, а за нас е нашия Бог Отец, ама не е това е друг Бог. Ама не го поличиш, ама аз не се мога, никак без да поличиш, нали Боже, той е по-нисък от мен. Като си сложих ръцете на него, а в такова помазар имам така, ама не мога да се спра да си мога. И го вика, абе обича ви Господ, бе и много ви обича, бе. Ама много ви обича. Бега бе, как се молим на трима богове? Как се молим на трима богове? Ма ви сега, на масата имаше яйцата. Това, колко яйцата? Едно. Да, едно, да. А има ли яйцето черупка? Има. А има ли жълтък? Има. А има ли белтък? Е, колко са? Едно. Трите в едно. Трите в духа, словото и Господ са едно. Ага. Един Бог в три действия. Един Бог в три действия. Така, кой иска да си го обясни? Те са учени от деца. Да не посмеете да се поклоните на други богове. Има друг Бог. Това е един и същи Бог. Нали го? Отче. Ама те пък, откъде на къде ще го наричаш Отец? Как ще наричаш Бог Отец? Ами така, Исус каза, че това е нашия небесен Отец. И аз повярвам, че той е моя небесен Отец. И ваше лебе, много ви обича, влезе и обаче да аз, професор, да излезе по телевизията и да разправя да всичко това. Да това, нали това е вярно. Ами това е някакво чудо, защото... А това е защото... чудо, ето това е чудо. Това е чудо. Когато ставаш това е чудо, това е чудо. Това е чудо, телевизия. А при нас също атеизма е на всякога. Че има вярващи, които колко вярват, кой ни вярват. При нас се дават много пари на вярващите. Парите така течат за вярващите. И много хора слагат разни работи и за вярващите. Защото има много пари вярващи. Да, за вярващите, но не стават пари. Повечето са ни вярващите. Ние имаме една, тя ни слуша, Стела, Италия, 90 годишния Антонио, на колената, Боги, може да ходи, имаше пендене очите, рак на... как се казва, достатъта и ние от тук се молим. Антонио в Италия, Господи,
него. И Господ го дигна и сега той е на 90 години и казва, имам сили, аз знам, вярвам, че живея до 95. И ходи, и няма проблеми, нито с простата, нито с колената, нито нема. От тук сме се боли. Обаче иска да говоря всека неделя в католическата църква. И той е католик. И сега протестант, католиците не са висени. Православите, католиците не са висени. А католиците не са висени, ама Антонио е в висени, защото е по-вярвал. И тя вика гледа на нашите предавани, тя се ги гледа там и той. Вашия човек, ето го там, за мен е височен. Ето го той, дето се молиха там за мен. Ей, кажи много здраве, там да, в София. Защо? Ето какво прави Господ. От разстоянието Италия, от разстоянието Израел, така нужда да ходим. Ние си мислим сега, като оди, не е малко, ще положи ръка, ще каже това, а така ще стане, а ние нареждаме. Или кучи, Господи, така направи, нали, допусни, излизам ли на теб, допусни, еди кой си, мускул, поне ще знаем анатомията, а той не знае ли анатомията. Коленото ме моли, Господи, че е колено. И готово. Това са чудеса, както на брат Пинко Троят. За един миг тук дойде с една колената, го боле, как можеш да ходи, край с Бог. За един миг чудо е, това е чудо, не е постепенно се. Добре, си прави, че се може. Това да ви го смахат назад и да го разпадат. Да се молим.
и се ги върна към мен и към Васил, очите и Васил. Ама вие лично, да, това да. Ще си простите. И ми извика мен и ми каза, това искам да се помолим, ако Бог нещо открие, ако иска Бог, защото ми е много сериозно проблема. Тя ми каза, ти имаш мозка, ти имаш мозка, Бог отказа. Тя на мен ми каза. И аз викам, ама не, аз съм изхвърлила всички мозки, имала съм. Обаче след това тя не вижда в съна, че не разбирам и я гледам и тя вика, устата ти, устата ти, устата ти са мускирани. Какво означава това, викам, Боже, открием. И викам, това ще дойде. Това е устата си, ама тия мускул да реби нещо с устата си да си обещава, когато си взимала мускулата. Отричат се от обещанията пред Божите. Да, взявила съм. Може да се обещава и казала, че я пася докато съм жива. Отрича се. Добре. Господи, слава да благодарим Исусе. Благодарим Ти, Спасителю. Благодарим Ти, вярваме, че Той е тук между нас. Ние свидетелства с Ти разговори и това слово. И Ти откровения, които Ти даваш, благодарим Ти за сега, Господи. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свято Тройче, и затова те молим за всички тия служби, които са написали тук в този списък. Ние сме ги представили и сега отново ги представя всеки един по-отделно. Господи, Ти да разгледаш този списък като колективна молба, писмена, пред Твоя небесен престол и да заповядаш на Твоите ангели, да изпълнят волята Ти върху всеки един от нас и всеки един от тези, които са записали в тая молба. Твоята воля да си изпълнят, а Твоята воля е благата воля. Затова те молим, ние, които имат нужда от покаяние, води ги към покаяние. И които имат нужда от утешение, утеши ги, Господи. Имат нужда от насърчение. Насърчи ги, Господи. Които имат нужда от изцеление. Изцели ги, Господи. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи. Благодарим Ти, тук си, слава Тебе. Благодарим Ти, Господи. За майката и сестрата на Йосиф, те са дошли между нас с вяра. И ние те молим от тук да занесат Твоята благодат. И тая благодат да докосне Йосиф, ето майка му се отрече от клетвата на Каяфа и неговите и първенците на Израел, които казаха кръвта Ти да бъде върху нас и цедата наша и сега те се отричат от тия думи. Господи, с Твоята кръв да послужи за потомството на Селма, за благословение, за очищване от греховете, за изсъвършено и царение, за съвършен мир в душите. Благослови Ти, Господи, и нека да носят Твоя дух в Израел. Молим Ти, Господи, за мир в Израел. Ти знаеш, че от всякъде се го вкъртили врагове и искат унищожението на Израел. Но няма да стане, защото Ти си казал, Бог ще брани Израел. Амин. Всеки, който се опита да втигне този тежък камък, който се нарича Йерусалим, ще се изкиляви. Господи, молим Те да изпълни Словото Си върху Израел, да бъдеш Твоя народ. Амин. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде Ти, Господи! Господи, той молитвата на сестра Станка, ето тя предлага да се молим за българския народ. Боже, смили се на българския народ. Те са тия наказания, които идват. Наводнение, катастрофи. Всичко означава, че Ти ни биеш като синове, които ни слушат. Искаш да ни докараш до спасително покаяние. Господи, спаси България. Амин. Освободи България от духа на Антихриста. Амин. Разкърси България от хора, че сте тук. Амин. Смили се, Господи, за нашите братя християни в Сирия, които ги избиват и преследват и са пръснати из цяла Европа. Молим Ти за нашите братя в Нигерия, в Египет, в Русия, в Украина. Господи, смили се за нашите братя, които са отеснявани и преследвани, за нашите братя в Китай, в Индия. Господи, Ти знай, че там избиват християни в Сингапур. Господи, укрепи нашите брати и сестри,
Слава на Мата Живито Ти! Молиме Ти сега на все святи мили от това на това за все на Солнце и царяване. В името на Исус те молим и чрез кръвта на Исус очистени, осветени, поразени с кръвта на Исус и в Неговите рани и Неговите ми и царявани Господи. Молиме Ти, царявай, премахвай главоболия, царявай, Господи, премахвай синузити, царявай уши, молиме Ти за Димитър Ковчев и цари ушите му, престани това шум в ушите му, Господи, цари краката му и главата му. Господи, царявай, молиме Ти, имаме сестри и брата с изкривени гръбначи, ние те молим и изправи гръбначите с това. Изправи гръбначите в дълбове, Душе, святи и слава Тебе. Молиме Ти за тия, които са с титовитни слеси, с образование на възда и изцери ги. Цери Боги Дух, титовитни слеза. Господи, помилвай слава Тебе, децата на България, спаси и помилвай. Господи, милост за вероучение, милост за вероучение в България, Господи, разбивите наши управници. Господи, слава Тебе, наблизава Ти хори, било за България, Ти поставяш царе, Ти сваляш царе, Ти поставяш управници, Ти сваляш управници. Твоето слово пише, че пригода цар целия народ благодейства, а при глупави управници народа страда. Затова те молим, Господи, избави ни от глупави управници, избрати и мъдри управници. Слава да бъде небесата ни, алелуя! Господи, благослови то повете ни, молиме Ти души святи, изцелявай пени трубове, изцелявай колена, изцелявай стави кости, изцелявай черни трубове, изцелявай Господи панкреаси, измахвай Господи колити, гастрити, язви, изцелявай глъчки, изцелявай генитали, изцелявай кожни заболявани, изцелявай стави, здрави кости, слава Тебе, молиме Ти, действай, Господи, със силата на изцелението в Исусовото име и върху домовете ни, върху родините ни, върху близките ни. Слава да бъде на името Ти. Отновето да молим за Йосиф сега, допусти го сега, Господи. Там, където е, допусти го със силата Ти. Допусти Твоята праводна ръка върху Йосиф и да изтече сила за изцелението. Господи, слава Тебе! Молиме Ти за християн, Господи, на сестра Нева, внучето, молиме Ти за това детенце и цери го, Господи, молиме Ти за братчето му и цери тия деца, благослови Ти, помилвай майки, освободи от едната й, да се спири, да коленичи пред баща си и майка си, да поиска прошка, да я благословят, за да бъдем благословени по толкото й. Господи, благослови децата на децата на Твоя народ. Слава да бъде Димито Ти. Благодари ми Ти, Боже. Молиме Ти за сестра Мария и за всички други, които желаете народа. Моля Те да им посочиш врата отворена за тях, да подходящо за тях работа. Молиме Ти за малкия Теодор. Изцери стомахчето му, Господи. Да може да се храни. Господи, благослови го. Мило за Елия, мило за Антонио, дай съвършено здраве на Антонио. Господи, благослови му, както си изцелил Антонио в Италия, така дай съвършено здраве на Антонио, на съпругата му и на детенцето му. Господи, помилвай ги. Моля Ти за съвършено изцелени за брат Панталей. Моля Ти за съвършение и здраве дома на брат Иван. Моля Ти за съвършен мир и здраве дома на сестра Нина. Моля Ти и цели, Господи, телата им и душите им. Моля Ти, Господи, благослови Тайко и цели го. И помилвай го. Молиме Ти за Самуел, върни го от смъртта в живот. Моля Ти за сестра Цеска, Васил. Моля Ти за брат Тодор Патриков и неговите родини, помилвай ги, тези, които Той предлага да се молим за Той, докато стигни, помилвай ги, благослови Ти, Господи, слава Тебе! Молим Ти, Господи, сега за петия там, работата е много сериозна и затова Те молим, Господи,
Ето ти даде едно видение, че трябва като 3-годишно дете в вярата, но нека да бъде дете в вярата и да не да израсне в вярата. Амин. И помогни да израсне и да се хвани за вярата, за да бъде изцелена. Аз не се съмнявам, че ти можеш да изцелиш от това заболяване. Ти си можеш да изцелиш. Ти изцеляваш всяка болест, всяка нема. Господи, изцели и прослави се в живота и да се чудят лекарите си. Но тя за съжаление сега оповава на лекарството. Помогни да оповава на тебе. Ти си сътворил и лекарите, ти си им дали знание и мъдрост, но те молим и ти да е докоснеш и да извика към теб. Благослови майки, благослови баща и благослови брати, благослови сестричката и. Господи, благослови ни. Мир и радост дай в този дом. Сине да видо, молим те за всяка душичка, която е пристъпила тук. Прага на тая молитвен дом, да не си отиде необновена, непосетена, изпълни всеки с това, което има, от което има нужда. Благослови ни с нас и в нас остани, Господи. Слава да благодариме Ти, благодариме Ти. Поклон на святото Ти име. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни научил да се моли. И като се молим и да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, се съсвещават и името Твое, за да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай ни нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Я благодарен ти, Бог Отец, Съжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, един и същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашите вечеци и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от небесата, и Дева Мария и сам човек, и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и става, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството ни ще има край. И да се сега, Господе, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и прославяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Селеска и Апостолска църква, изповядваме едно прощение за отпущаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. А Бог намира, който чрез кръвта на единия вечен завет е възникнал от мъртвите, великият пастир на овците нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенствува във всяко добро нещо, Амин. За да вършим Неговата воля, Амин. Като изработва в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исуса Христа, на когото да бъде слава във вечни векове. Амин. Сега благодата на нашия Господ Исус Христос,
любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух и силата на Святия Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата ни. Амин. Църквата Христова в Израел и в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Няколко видения за Израел. Виждам няколко катюши да мятат снаряди. Защита. Израел ще бъде защитен. Така е писано. За вероучение. Значи виждам един изработен кръв, обаче на този кръв има разпънато дете. И ръжетата се разпънат и заради това вероучение. България го е. За Александър, кой е внук, значи виждам го така седно на диванния, на какво, влечен с дрешка, с качулка и се сме. Бебе се сме. А за Алик, знал ти, така ли? За брат Пантелей го виждам с една гугла, кафява гугла и това, което носят овчарите, се казва ямурлук. Ямурлук? Да, и с ямурлук. Прилича на овчар, който... Разбираш ли видението? Разбираш ли видението? Ами... Ама, нали какво няма? Ох, иска да ставаш пастията. Пастир иска да станеш пастир и да пасеш Божия народ. Това иска Господ от теб. Ти са малки да ме прикажеш. Да има него, какво се тебе ще се дърва. Али, али. Али, има видели. Още едно. Има за Йосиф. За Йосиф Луго. За Йосиф една стена, на петли от туфли и почнаха туфлите да падат по-малко от горната. Те почнаха да падат туфли. Йосиф се е оградил с някаква стена и Господ пука тази стена, за да може да отиде при него. Нали, духовна стена, разбирате? Да. Тази стена може да е махна. И в това си Йосиф има стена. Нещо ви ден, повели, тази стена е жена му, сигурно си ви пускали, знаете. Вие си знаете. Но тази стена ще бъде заборена и вие ще общувате с Йосиф, както трябва. Говорете му, просто ще бъде с вас. И за Петя се молихме. Петя, така като есен, брат Петри, гледам, че падат листа. Нали? От дървета да. Падат листа и така падат листа. Едно дърво. Еми, ще падат някакви работи. Листата са приказки. Тие приказки, които ги говорят, че падат. Не съм сила, Господ ще... Така, друго нещо. Бачо, имаш ли нещо друго? Не. Ами, до скоро, тогава.